Uvažno. Защото има едно правило, което се нарича рефлексия. Това, което вие го правите сега и го считате за нещо върховно, то рефлектира върху тези, които са от нас по възраст. Помислете по това нещо, не ви се сърде, хубаво пейте, талантлив си, подържи, обаче намери поезия и музика, които ти лежат на сърцето. И оттам вече ще развиваш и свои работи. Прощавай, че те съветвам, но понеже вече съм отъртял, раздавам съвети на общо. Сега, искам да прочета три стихотворения от един голям български поет, който така се случи, че и костица не остана от него. Толкова е прокълнат. Това е поетът Никола Йонков Вапцаров. Никола Йонков Вапцаров е учил тук, в тия помещения. Тук имаше казарми. Отсреща блоковите там беше плац. И там маршируваха бъдещите военни моряци на България. И между тях Никола Йонков Вапцаров, който завършва около 32-а година морското училище във Варна. Там има една табела по-надолу, мраморна. Защо ще ги прочета? Защото е роден на 7 декември 1909 година и идват около 108 години от неговото рождение. Подиграха се и с гроба му, и с творчеството му, и с неговата идеология, която все още е под въпрос. Той казва така. Никола Йонков Вапцаров, роден на 7 декември 1909 година. Не, сега не е за поезия, ни за римите с звънкия смях. По дебелата броня желязна ще достигнат ли будно сърце? Ти започваш да пишеш и ето вместо Рима избухва снаряд. Озаряват небето ракети и пожари обхващат града. Позатихва, но в твоя бележник вместо нежни парфюмни слова на листата в полетата снежни се строяват ловджийскията. Те се впускат далече за дружни, помирисали някъде с тръп. И тогава забелязваш с ужас, не с мастило, ти писал си с кръв. Не, сега не отива поезия. И да искаш, не можеш я изпя. Значи това е писано преди повече от 50 години и той прогнозира нашето време. В нашето време поезия няма. Ха-ха, хи-хи, има, но поезия. Така. Благодаря за вниманието. Второ стихотворение, съвсем случайно избран. Така. Любовна. Любовна от Никола Йонков Вапцаров, роден на 7 декември 1909 година. Като бетонен блок над нас тежи барутната тревога. Душите ни ръмжат война, душите кръв и смут и огън. Аз виждам тоя смут дори сега в фабричните комини, на запад в залез за или в небето тъй спокойно синьо. И в тези дни, кажи ми ти, когато ни притягат в обръч, в сърцето грах ли е, кажи, че пазя още кът за обич? Кажи ми, грях ли е, че пак дори и в той шум фабричен, процепен съл картечен грах, грях си мисля, колко много я обичам? Да, верно, мъничкият свет на нашата любов е тесен, зато и с поглед
пит напред, ти пише толкова малка песен. Така, две стигат. Нали? Благодаря за вниманието. Някой, ако желая да прочете нещо или да изпее, може да заповяда.